Здравейте! Гласувах, за да стабилизираме община Петрич в голяма част от постиженията, които имаме в секторите от този мандат. От друга страна гласувах за перспективите в други направления, които съм убеден, че ние всички, като жители на община Петрич, може да развиваме и да градим. Така че гласувах за бъдещето на община Петрич, да бъдем заедно и да постигаме резултатите, които целим.